Колко оставаш тук в скутер и почваме да играем. Играем PES 2018, благодарение на Pulsar. Много време не сме го правили. Микрофон, ела тук. Аз играх без да записвам, понеже е по-бързо да расте Коко Кокошката. Бяхме в отбора Амиен и ето какво се случи. Коко Кокошката и неговият отбор Амиен бяха на второ място, губейки от лидера Paris Saint-Germain само по голова разлика. Последният матч щеше да определи кой е шампиона на френската Лига 1. Със страхотен матч, Коко Кокошката вкара два гола. Ето първия, ето втория. Страхотен, феноменален футболист беше Коко Кокошката. Но неговият отбор, за съжаление, остана втори в класирането, защото PSG спечели. Но все пак, отборът на Коко не завърши сезона като загубеняк, защото отборът на Коко успя да спечели купата на Франция. Сега, след като Коко завърши сезона, получи оферта именно от Paris Saint-Germain. PSG ми предложиха договор и Коко ще има нов отбор в лицето на PSG. И следващия матч, забележете, е на шампиона PSG срещу шампиона на купата Амиен, бивши отбор на Коко Кокошката. Ето те, виж се. С Неймар ще играеш. В един от най-добрите отбори в света. Кой ми викаш? Да, я се виж. Кой номер ще имаш? Време е да отвориш нова страница в кариерата си. Но виж, ти си на скамейката. За малко спечелиш титулата, спечели купата. Беше, стана... А, да, забрави да ви кажа колко стана голмайстор на лигата. Голмайстор на купата. И това е. Обаче беше голмайстор и то на професионал. Браво, Коко. Ей! 1-0 за Амиен. Коко, бързо трябва да влизаш и да обръщаш мача. Трябва да влезеш и да обърнеш мача. Треньора трябва да те пусне. Ето как бивши отбор на Коко Кокошката може да се окаже шампион на купата за възможност. Коко Кокошката е на резервната скамейка за отбора на PSG, които центрира невъзможност отново, но пропуска. Коко, сега трябва да влезеш второто по време и да им покажеш как се прави. Ето, дебют за Коко Кокошката. Да, прав си, Коко дебютира с номер 13 в отбора на Paris Saint-Germain. Сега пас към него именно, печели битката с глава към Верати. Кавани. Ето, отново Кавани и Коко Кокошката ще трябва да си подават добре, но Кавани не знае. Не знае Кавани къде да подава. Аре, Кавани, скачи. А така, я виж какъв хубав пас. Ди Мария. Подай ме. Ето. Възможно за Коко Кокошката. Удар на Коко Кокошката. Вратаря спасява. Ех. Не можа Коко да опари бившия си клуб. Ето отново пас към Коко Кокошката. Той подава към Кавани. Кавани дали ще достигне на топката. Удар на Кавани. Вратаря спасява. Феноменален котка. Котка на вратата на Амиен. Кавани пък е нещастник. Кавани. Кавани. Пусни ми я. Възможно за Коко Кокошката! И Коко Кокошката изравнява резултата! Не се кефи, не се кефи, не се кефи. Това ти е бивши отбор, не може да се кефиш. Не трябва да се кефиш. Не се кефи. Как да не се кефи? Ей, тези сега се бориха. Но ето че Коко Кокошката с невероятен удар изравнява резултата. Браво, Коко! Ето така. Така когато Кавани успя да ти подаде топката, страхотен пас между другото на Кавани и Коко Кокошката, не греши! Не греши от там, от такава позиция. Феноменален Коко попарва бившия си клуб. Страхотен, страхотен гол. Погледна къде е вратаря, насочи топката, не спасява долния. Гълна вратата. Айде, Коко, пълна обръщалка. Обръщалка, обръщалка ми дай, споделени. Не!
голът на Коко няма да достигне за обращалката, понеже съотборниците на Коко са пълни оливофрени. Вижте как оставиха на ръба на засадата Тало, и той отбеляза. 5 минути до края отново губим в резултат, и то заради нашите съотборници. Коко успя да направи всичко по силите си. Центриране! Какъв невероятен пропуск отново! И това ще е края. Ето че голът на Коко не достигна за първа купа в кариерата му като футболист на ПСЖ. Жалко. Жалко, но така е във футбола. Понякога, когато си по-добрия отбор, не печелиш. Вижте, 2 удара на Амиен, 2 гола, нищо. Колко дали се снимаме за Инстаграм? Ако не сте ме последвали в Инстаграм, последвайте ме. Христаграм, това съм аз. Добре, продължаваме напред, България на всичко. Сега е време колко за първият ти матч в лигата. Обаче няма да играеш, понеже си на скамейка. Колко това е голям отбор. Ти трябва да се пребориш за титулярното място. Да. Срещу Рен. Свърши първото по време. Дали Коко ще се появи във второто? Според мен със сигурност, защото ПСЖ се нуждае от него. ПСЖ се нуждае. Ето го Коко! Първи матч отново на място на Дракслер. Първи матч в лигата. Това беше суперкупата. Опа, пусни ми я. Ето. Възможно за Коко. И Коко открива резултат. Просто. Коко, кокошката. Е, виж как се кефи. С първото си отиграване. Кавани му пуска. Коко, кокошката бележи. Феноменален. And now you fall, fall in la, la da di di da, the only pin. На крилото Коко кокошката. Ето. Отново. Отново пас към Коко кокошката. И възможност обаче вратаря този път е нинджа. Предвиди този път вратаря, че Коко кокошката ще излезе сам срещу него. И беше по-бързият, но все пак отново опасност. Аре Кавани. Аре Кавани. 2 на 0. Кавани и Коко кокошката доминират в този матч. Това ще са най-добрите футболисти през този сезон. Ето Коко кокошката пусна топката на Верати. Той даде на Кавани. 3 ходова акция. Гол на Кавани. Кавани след паса на Коко кокошката. Възможност за Кавани. Коко кокошката удари 2 на 0. Втори гол 3 на 0. Ето го Коко кокошката. Скача на тревата. С по-слабия си. Ляв крак. Ето ляв крак. Коко кокошката е страхотно подава. Подава си с Кавани феноменално. Кавани тук сбърка. Коко кокошката отне. И точно горе въгъла с левия крак. Втори гол за Коко. Няма ли най-после менеджера на ПСЖ да види кой е най-добрият футболист в отбора? А именно, колко кокошката? Ще види, разбира се, ще види. Трябва време. Все пак, 2 гола за Коко кокошката в един матч. 3 гола в 2 матча. И отново Коко подава на Кавани. И отново, и отново. Тези двамата са просто... Ето че този афроамериканец си изпроси жълтият картон. Да не казвам по-лоша дума. Но... Този футболист е съдя. Абсолютен съдя. Виждате как скочи в краката на Коко. Казвам съдя, защото не е редно да кажа, че е пец. Аре, сам съм. Е, подай ми. Свалям тия, бия. Кавани. Центрира към Коко. Коко, възможно. Ей, какъв пропуск. Ей, хора. Не е хубаво. Когато изпускаш много, карах гол, но изпуснах 2, хората. Герой на матча трябва да бъде Коко със своите 2 гола и изработването на другият. Я вижте, 30 кг-овия Коко кокошката вече на 18 години, 32% менеджер тръст левел, трябва да стане до 90.
националния отбор. Дали ще ме викнат? Ето! Коко Кокошката беше викнат за българския национален отбор за първи път в своята кариера. Браво, бе! Ии! Ще играеш национална, бе! Влезе в ПСЖ и почне да те викат националния, бе! Отново обаче, Коко, си на резервната скамейка и отново трябва да влизаш и да им чупиш бариерите. Да им хапеш питбулите, териерите. Ето, че отново! У, каква града! Каква града! Каква града! Е, аз съм Петър Василев. Аз съм Петър Василев, а? Че може ли 3 гола в 2 мача да е вкарал Коко и треньора пак да не го пуска титуляр? Сега ще пусна, да винаги второ споредно те пуска. Ето, ето. Ето, че Коко, кокошката отново на терен, отново на Джулиан Дракслер. Ай, на дуспата съм. Ето, Коко, кокошката. За малко с първото докосване на топката, Коко да вкара едно много крив удар. Ето, затова Коко не си така. Коко, ако си беше вкарал положението, щеше си герой. Нулево равенство, първа спънка тази година, този сезон. Шампионската лига. Най-после Коко ще вземе участие в най-престижния клубен отбор. В група са с Манчестър Юнайтед, ПСВ Айнховен и Базел. Игуин! Игуин, FIFA Best Player in Europe. Това беше всичко от този епизод на легендата за Коко. 3 гола, 3 мача. 2 гола в лигата, 1 гол в суперкупата. Коко кокошката в ПСЖ. Очакват те силни години, млади момко. Ще бъдеш най-добрият футболист. Един ден ще станеш Хокаге. Благодаря, че гледахте. За да гледате предишния клип, натиснете тук. За да се абонирате за канала, натиснете тук. И за главния тук. И за да си купите тениски и свичери. Ето тук, вижте колко съм ги наредил. Тук. Чао!